Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Янсен Ван дер Штудел. Моя страна, моя България. Това е зловещия Джаба Хатянина от онзи зловещ филм. А този Чичко също е зловещ. Това е неговият внук, доктор Николай Бранзалов. Главатар на лекарската банда и между другото човекоядец. Той казва, че половин милион българи имат наглостта да не си плащат здравните осигуровки и по този начин ощетяват лекарите. Половин милион българи карат на аванта и ползват безплатно блестящите и несравними медицински услуги в България. Как е възможно това? Градината казва още, че 77% от всички тия лекарски пътеки, които водят към гробищата, здравни пътеки, каси, са били под своята себестойност. Момчето не е добре. Малко плащате вие, малко плащате България, трябва да плащате още. Медицинските кадри изнемогват, разбирай, докторите. Те не могат да си сменят колата на всеки 3 месеца, а се я сменят на всеки 6 месеца. Глупости на търкалета. Това къде го по света? И той тулуп дава примери с други западни държави.